Здравейте! Днес се намирам в Дружба, за да ви разкажа не просто за някакви сгради, не за някакъв проект, а за начин на живот. Това е един от най-мащабните проекти не само за района, но и за София като цяло. 3 сгради по 25 етажа всяка, като 24 етажа са само жилищна площ, апартаменти, двустайни и тристайни, а на първо ниво търговски помещения. Искърско шосе. Тук е трамвайната спирка, тук е спирката на автобусите, а тук ви е метрото. От тази страна също имаме търговски помещения. Това е предвидено за един огромен ресторант над 600 квадратни метра. Така виждаме ли се? Само искам да уточня нещо. Ето това ви е частната детска градина. Проектът се предлага без комисионно от купувача. Освен всичките екстри и удобства, които имате в радиус от 15 минути пеша от сградите, може да направим и виртуална разходка из всеки един имот, че дори ако излезем на терасата, може да видите каква ще ви бъде гледката от терасата. Така че супер луксозен и интересен проект в квартал Дружба, точно до езерото, без комисионно от купувача. Схеми на плащане 20 на 80. 20 сега, 80 чак на 16. Ако имате интерес, знаете как да се свържете с мен. Очаквам ви. Чао и до нови срещи!